Наскоро имаше един пост на доктор Лазани във Фейсбук, на който ми направи много, много силно впечатление за една публикация на професор Александър. И всъщност той беше написал един ред, всъщност, че в този маркетингов свят и в тази маркетинг ориентирана ортодонтия, всъщност знанието на професор Александър е светлина в мрака някакси, което просто трябва да бъде използвано, защото наистина е уникално.